Месец май, наистина е месеца на маетата. Характерното за маетата при алианите е, че те принасят курбан и се прави, нали, пиляв с ориз и се раздава на всички гости, които присъстват. По принцип те се правят до гробове, тюрбета на дервиши. Всяко село си има такова тюрбе. Прави се търг с част от месото на животните и това, което хората са донесли с дарове. По инициатива на Народно читалище Васил Левски 1997, село Звиница, бяха поканени една група суфи дервиши, които са от София, и те там представиха суфи ритуала на мевлевиите, свириха на струнни инструменти, традиционни мелодии, характерни за земите на днешен Иран, и един от тях представи дервишкия танц на мевлевиите, нали, на Руми Мевляна, и се завъртя на това свещено за местните жители в село Звеница, местността Каздере, и беше интересно.